Криси, добре, че си първа да нас спасяваш от мизери. Давай, давай, Мило. Ама, чакай, не трябва да си първа. Чакай да не си първа. Така е, като ми слушаш, брат, Митко си. Давай, нет. Нет? Може ли нещо спред? Сигурно ще му той. Не, но... Мило, сериозно ти говоря. Ти се хванах да ме кажеш, че трябва. Как можа да го хванеш такова нещо? Много първата ми реакция беше така. О, страна ме в газа, Мило, минавай. Да. О, шит. Ей. Добре. Защото спря точно тук Ники отплещи се я. Пред мен спряха, не съм спрял. Ето видяхме хижата. Халюцинираш пак, нали? Не, видя ли? Не. За малко да падеш на камъни. Ето е, да. Знае ли ми? Какво? Стъпват и веднага